Сега рязко сменяме темата. Комисията по досиетата е спряла проверката по осветляването на евентуалните агенти на ДС в църквата и се чака решението на парламента. Такава сензационна новина оповести пред Столичен вестник един представител на комисията по досиетата. Това е нейният секретар Румен Борисов. За съжаление, упоритите ни усилия да го открием за коментар се оказаха безрезултатни. Началникът на господин Борисов, председателят на комисията по досиетата Евтим Костадинов, отказа да бъде наш гост, но уточни, че не е спряла проверката на досиетата на евентуалните агенти на ДС в църквата. Какво наистина се случва? Отговорът ще търсим заедно с моите гости. Професор Калин Янакиев, господин Методи Андреев, виш председател на комисията по досиетата и доцент Дилян Николчев от Богословския факултет в София. Какво наистина се случва? Знаем, че в края на миналата седмица, миналия петък, Светия Синод излезе с едно писмо до комисията по досиетата, което искаше да се направи едно уточнение, че всъщност Българската православна църква не е религиозна общност, а вероисповедание. И от тук дойде съмнението, че се прави някакъв опит да се спре проверката, тъй като закона предвижда проверка на шефовете, ръководствата на религиозните институции, но не визира точната дума вероисповедание. Отговарям, разбира се, и като юрист, и като богослов, тъй като аз съм завършил и богословие, и право. Това е проблем на юридическа терминология, заложен в действащия закон за вероисповеданията. Действително, имах вече възможност писмено, публично да отговоря. Съществува проблем, що се отнася до определените в допълнителни разпоредби на закона понятия като понятия вероисповедание, религиозна общност и религиозна институция. Но трябва да припомним на нашите зрители, че всъщност при приемането на този закон Светия Синод беше един от най-активните участници. При приемането на закона участваше и дирекция вероисповедание в лицето на така един от активните говорители по този проблем, който коментираме днеска, професор Иван Желев, разсекретен като агент Ангелов от комисията по разсекретяване на досиетата. Всъщност, за мен въпросът е чисто технически. За мен е по-важен въпрос, отговорът му по същество, че трябва да се разкрият досиетата, защото смисълът на закона, това е мисълта на законодателя, е да се разтворят досиетата на всички ръководни органи на религиозните институции. Тоест смятате, че няма вратичка, закона не създава вратичка, която да даде възможност на комисията евентуално да спре тази проверка? Не. От гледна точка смисълът на закона, смисълът е именно този, да се разсекретят досиетата на тези управляващи органи на религиозните институции, на религиозните общности в страната. Господин Андреев, можеш ли това сега да не се случва? Защо 2001-2003, когато ви оглавявахте комисията, досиетата на владиците, на другите религиозни лидери не бяха оповестени, не бяха проверени? Разликата е съществена между комисията, която аз оглавявах, и тази комисия. Първо, ние действахме по един по-особен и по-посредствен начин. Ние нямахме достъп до архивите, а пращахме списъци от групите лица, които трябва да бъдат проверявани, до различните служби, след което ние получавахме отговори. Първият списък, това държа да го кажа на вашите зрители, че не първият списък, който ние изпратихме тогава като комисия, даже мога да ви кажа, че списъкът беше готов преди ние официално да стъпим в длъжност на 6 април 2001 година. Списъкът ни беше даден, може би, седмица преди това от тогавашния шеф по вероисповедание към Министерски съвет. Този списък включваше трите имена, говорим за светските имена, на ръководителите на Българската православна църква, техните рождени дати, техните рождени места. И ние този списък, заедно с един друг списък, който също не излезна по наше време, списъка на дипломатите, той беше втория, ги пратихме до съответните служби. Това стана някъде в периода до края на април. Истината е, че от, да кажем, края на април на 2001 година до момента, в който беше гласуван закона, който не отмине закона за защита на класифицираната информация, това беше юни месец 2002, ние от нито една служба, подчертавам, от нито една служба не получихме нито ред по този списък, както не получихме и за дипломатите.
Така че за мен е ясно какво ще излезне и сигурно и за много хора е ясно какво ще излезне. Просто трябва да се разбере, че това е и морално причисване на хората, които олицетворяват вярата на българите в църквата. Редно е да се знае кои са те. Ако си върнем в историята, и това журналистите могат да го направят, сега вече комисията разполага с архива, да отидат да видят какви са били оперативно-техническите мероприятия, които службите на държавна сигурност са правили в началото, края на 40-те и началото на 50-те години. Тогавашната комунистическа власт е минала с огън и меч през тогавашното православие. Знаете и за ексцесиите, знаете за убийствата, които са извършени много пъти без съд и присъда. Разпоредването е било ясно. Иначе независимата църква да стане формално независима от държавата, там да бъдат назначавани за съответно архиереи, хора верни на новата власт. И това ще бъде доказано, след като комисията свърши работата. Добре, казвате морално пречистване на нацията, но това припламване на разни съмнения, това изказване на господин Борисов от комисията по досиетата, че може да спре проверката, че се чака решение на парламента, не е ли някаква индикация, че някои или някои имат желание да се потулят нещата? Професор Янакиев, как мислите? Бихме могли да заподозрем такова нещо. Разбира се, че ако има хора, които ще бъдат уличени при изваждането на тия досиета, те най-вероятно правят какви ли не опити това да бъде забавено и спряно. Доколкото знам обаче, процедурата е започнала. Действително, сегашната комисия работи при съвсем друг законов режим и аз мисля, че това ще се случи. По-същественото е защо това е необходимо. Мнозина таят някакво злорадство. Сега ще излязат, сега ще видят те. Аз мисля, че не е християнско да се изпитва подобно злорадство. Тези досиета трябва да излязат, за да бъдат прекъснати зависимости и да бъдат обяснени неща, свързани с историята. Ако по времето на господин Андреев, например, беха отворени архивите на Държавна сигурност, може би хората щеха да се ориентират по-рано в това, кои бяха ръководителите на разкола. Защото цялата първа генерация от вдъхновители и извършители на разкола в Българската православна църква вече са известни като агенти на Държавна сигурност по един или по друг начин. Ще припомня, че това го четах в една сериозна историческа книга. Пимен е агент патриарх, колкото и да е иронично. Беше осветен Галактион, който беше дори депутат, един от разколниците, агент Мишо. Мишо, да. Митрополит Панкрати е осветен. Така че практически цялата първа генерация е вече осветена. И хората щяха да знаят и щяха да се замислят по въпроса за разкола. А днес, само преди няколко предавания, ние тук в това студио с вас говорихме за безобразията с тъй нареченото архонтисване, което се извършва отново, най-вече от един митрополит, който е агент на Държавна сигурност. За мен е безкрайно мъчително това и така опасно, че се създават нови зависимости. Зависимости този път между архиереите на Българската православна църква и босове на сивата и направо казано на черната икономика у нас. Това е крайно опасно предвид бъдещето на тая църква. Защото да е жив и здрав българският патриарх Максим, но когато един ден започне да се избира негов приемник, кой ще го избира? Аз много се съмнявам, че едни от избирателите в Сянка ще бъдат Слави Бинев, Чомбе и още кой знае какви други руски съмнителни бизнесмени, които стоят... Отбора на архонтите. Зад делата на варненския митрополит Кирил. Ето тези неща са крайно опасни и поради тази причина зависимостите трябва да бъдат прекъснати. Поне зависимостите от миналото. Защото зависимостите, които днес се създават, са още по-опасни и тях особено трябва да коментирам. Смятате ли обаче, че зависимостите от миналото, които вие чудесно обрисувате като проекция в съвремието, могат наистина да бъдат прекъснати с едно разсекретяване на досиета? Ето Богословския факултет се опита на историческата дата 10 ноември да направи една чудесна конференция за ролята на ДС в църквата и по-специално в богословските среди. От това обаче, вместо така някакво очистване, според мен произлезе нов негативизъм, съдейки от реакцията на част от така засегнатите разкрити агенти на църквата.
За мен е абсолютно неразбираемо как е възможно в християнска среда да няма никаква способност за срутване и за покаяние, за разкриване на сърцето. Значи, в голямата си част, аз продължавам да вярвам, може би наивно продължавам да вярвам, това са хора, които по една или друга причина, ако не са били принудени, то поне са направили грешка. Излъгани са били, че комунизма ще продължава безкрайно и те трябва да си уредят положението там. Нещата се променят. Толкова ли е трудно да излезеш и да кажеш, сгреших или бях слаб, подгънах се. Не, тези хора не го направиха на тази конференция, за която вие говорите, и за мен това е удивително и умно непостижимо за християни, които трябва да помнят, че няма нищо тайно, което няма да стане явно. Добре, контра въпроса обаче, че християнинът сам трябва да осъзнае покаянието си, че не бива тези хора да бъдат едва ли не притискани. Ама те никой не ги притиска. Те трябва да бъдат призовани. Вижте, аз и на тая конференция казах. Ние държим в съзнанието си като християни поръката на Господа, че трябва да прощаваме не до 7 пъти, а до 70 пъти по 7. Но се мъчим от това, че не можем да дадем тази прошка, защото никой от тези хора не я поисква. Ние няма как да не я дадем. Нека я поискат. С радост ще я дадем. Нека да я поискат. Все по-малко го обявява обаче, че тази прошка ще бъде поискана. Нашите зрители, поне една част от тях обаче, смятат, че говорейки за досиетата, настоявайки да се отворят досиетата на богослови, на висши клирици, проявяваме онова нетипично за християните осъждане. Тоест да имаме проява на братска студенина, едва ли не предаването упрекнато, че ние разделяме вярващите. Къде в крайна сметка, чисто от верова гледна точка и морална гледна точка, истината? Аз съм истината и аз откровенно дойдох в света, за да говоря истината. Това казва Господ Иисус Христос. Всъщност, истината е длъжна именно на тези християни, които през тези десетилетия на тоталитарен атеистически режим изпитаха страдания, бяха гонени, бяха преследвани, вкарвани в затворите, убивани. А иначе другото са лигатури, това са връзки с миналото. Това е една носталгия на миналото, за която, за съжаление, сред някои от тези агенти, защото някои от тези разсекретени, разкрити агенти, поне ние имаме такъв пример в нашия факултет, поискаха прошка. Тоест и такива положителни примери могат да се посочат. За съжаление обаче, други агенти, които продължават да живеят в тази носталгия на миналото или се намират в тази партия на удоволствието, както аз се наричам, наистина без капчица срам, без капчица опит за покаяние, продължават да действат по абсолютно същия начин, както са действали обучени в продължение на десетилетия. Така както са направили кариера, изградили живот и така нататък. Не смятате ли обаче, че поведението им ги окуражава точно ситуация, подобна на тази от изтеклата седмица? Реакцията на синода, непремереното очевидно изказване на секретаря на комисията по досиетата, Румен Борисов? Вижте, аз смятам, че каквото и да се случи, каквото и да казал Румен Борисов, що го е казал, това е друг въпрос. Той най-вероятно трябва все пак да обясни рано или късно. И ние много искахме той да е да. Тук сред нас, но за съжаление не се получи. Има закон. Няма значение какво му се струва на Румен Борисов. Закона, духа на закона е ясен. Духа на закона е да се разхритяват в различните общества на страната. Било то религиозни, било то научни, било то културни. След хората, които управляват, това е духа на закона. И според мен това не може да бъде спряно. Още повече, аз смятам, че не е в полза на самата Българска православна църква. Защото това, което каза професор Енаки, това, което каза доцент Николчев, това е абсолютно така. Те са богослови и най-добре го знаят. Всъщност, да дадеш прошките, изпускат тези хора, тези архиереи в така края на своята кариера, в края на своя живот, повече са възрастни хора, да получат най-ценното нещо – опрощение за греховете си. От хората, които фактически могат да им бъдат тук на земята, от тяхните, от вярващите. Защото има хора от тях, които дълбоко в себе си съжаляват за това, което са правили. И тези хора им трябва мъничко да ги побутнеш, да поискат прошка. Има обаче други, за които говоря доцент Николчев, които са били родени доносници.
То е просто трябвало някой да ги покани и те са били готови да го направят. Това са безскрупулни хора, които мафиотизират, както мафиотизираха държавата, така мафиотизират и църквата. И това, което говори професор Найков, е абсолютно вярно. Мутризацията на Българска православна църква е скандална. Не може такива хора да бъдат провеждани в архонти. По каква логика? Няма нито един интелектуалец, няма нито един известен богослов, няма човек, който е заслужил да бъде такъв. Извинеш, Славя Бини става архонт, Чомбе става архонт. Ма те били давали пари на църквите. Ма то архонството не е само, според мен, награда за това, че ти си бил спонсорствател. То е комплексна оценка за живота на един изключителен човек, трябва да станеш. Защото и това е ясно, да. Въпрос е, че архонтите ги прави некой да ми... Единствения сигурен агент на Българската православна църква. Агент Мишо. Агент Мишо на две ръки може да направи всеки на архонт, най-вероятно, нали? Защото това е факт. Но ето това, тези неща трябва да се спрат. Защото забележете, тези хора влизат под кожата на различните архиереи, защото църквата има апетитни имоти. Нека да си спомним със съмненията, които витаят в Варденската епархия. Тамошните така намици за доста имотни изделки минали под масата. Всъщност църквата е много богата. И няма как тези хора, които са били веднъж, продали си честа, продали си, станали слуги на дявола, така да го кажем, няма как те да не продължат, ако не се покаят на време, ако не го искат, те вече са стъпили в тая територия. Оттам нататък те са предсказуеми. Те ще правят само злини за църквата. Аз мисля, че да няма какво да се съмняваме за евентуалните финансови и икономически връзки на църквата с бившите представители на службите, имайки преди, че и Международната ортодоксална банка 90-те години беше направена от хора на Първо главно управление. Но пак се питам това, което казва и професор Янакиев. Добре, разсекретява досиетата на висшия клир. Макар, че според мен, може би църквата трябваше да направи това, което прави Пловдивския митрополит, да се поиска разсекретяване на досиетата на всички свещеници. И какво от това, ако този механизъм на тези зловещи би ги нарекал зависимости, за които вие говорите, предопредели примерно избора на следващия патриарх. Как може обществото да реагира? Ами, това е една голяма тема, която също съм подхващал тук в това студио. Защо е важно да се отворят досиетата на висшия клир? Казват някои от вашите зрители, че по този начин са разделили вярващите. Не. Така се създава поне някаква възможност за едно църковно обществено мнение. Защото до този момент, криейки се за своя каноничен сан, архиереите изискват безусловно послушание. Те се държат някой от тях. Тези, които вършат недостойни дела, буквално като феодали от времето на ранното средновековие. Каквото правим, правим, никой няма право да ни обсъжда. Митрополитската власт в България е най-безконтролната власт. Тя просто няма от кого да бъде контролирана. Дори да има законови механизми за някакъв контрол, държавата, травматизирана от своето тоталитарно комунистическо минало, не смее да се намеси и да каже нещо на някой владика, защото веднага ще се опещи орталъка, че държавата отново се меси в делата на църквата. И ние ставаме свидетели на флагрантни безобразия, вършени и от агент Мишо, и от Варненския митрополит, и от други някои. Като се отворят досиетата, тези хора, макар да продължат да имат същата каноническа власт, ще бъдат вече осветени ясно, ще стане ясно защо те вършат тези безобразия. Да, вярно е, закона няма никакви лустрационни последици в България, но той ще създаде, ще мотивира, може би ще даде кураж и на някакво особено църковно обществено мнение, което мен ми се иска да го има. Защото не можем да си позволим миряните да станат мълчаливи свидетели за това как един ден патриарха ще бъде избиран от Чомбе, фигуративно казвам, Слави Бинев и още кой знае колко български мутри или руски съмнителни бизнесмени. Това не може да бъде допуснато по никакъв начин. Трябва да ги знаем, за да знаем защо делата им са такива. Имаме ли гаранция обаче, бето от комисията по досиетата казват, че на господин Борисов, секретаря на комисията, изказването било непремерено, че отварянето на досиетата продължаваме. Имаме ли гаранция обаче, че този процес ще продължи наистина? Професор Някев казва, ще отворят досиетата, но ако това не се случи, значи, какво? Слава Богу, че има и сериозни научни работници, учени в България, и първата информация по отношение досиетата на Светия Синод вече е факт.
тя е сериозна, документирана, автентична информация. Поне за периода началото на 80-те години. През 1982 година, забележете, от 13 членен състав на Светия Синод, 10 са били агенти на държавна сигурност. Това е 82-та година. Но не знаем от тях кои са живи сега. Не знаем кои са живи, кои са починали, не знаем. Но горе-долу това ще бъде снимката, когато бъдат разсекретени сега досиетата. И за мен е по-големия проблем е каква ще е реакцията на нашите митрополити след изваждането на тези досиета, отколкото горе-долу това е очакваната цифра, около 1/9, да кажем, от състава на Синод. Вие попитахте и професор Калин Янакиев коментира въпроса за тази безконтролност от страна на нашия епископат или поне на част от този епископат. Органът всъщност, който контролира Светия Синод, това е Църковно-народния събор или по приетата поправка в устава на Българската православна църква, това е Църковния събор. Аз се си мисля, че този орган също по някакъв начин би трябвало да бъде осветен, защото в него участват хора, свързани с партийни интереси, с бизнес интереси. Вземете списъка на участниците, на делегатите на 6-я Църковно-народен събор, в рамките на който все още сме. Другата година трябва да бъде свикан нов събор. Вземете списъка с делегати и обърнете внимание на имената, които фигурират в него. Това е изключително важно. Нека да кажа само две думи. Това е изключително важно, което казва сега в момента доцент Николчев. Аз мисля, че в момента мирянството буквално няма представителство там, тъй като мирянството, ще повторя, е свещен сам в църквата. Чрез миропомазанието всички ние, които сме кръстени, сме ръкоположени в сан миряни. Мирянин означава човек, който живее в църквата, живее тайнодействения живот в църквата, най-елементарно казано, който се изповядва и причастява редовно, а не е просто човек, който не носи расо и е някакъв административен и държавен чиновник. В момента мирянството в Църковно-народния събор е представено от хора, които въобще не са църковни, които са председатели на някакви фондации, които са имали някакви позиции в определени правителства, висши чиновници. Това означава, че няма мирянство там, което означава, че няма и пълноценно църковно обществено мнение. Това мисля, че е безспорно. Въпрос е, ако трябва да се върнем на основната ни тема, все пак, ако се спре тази проверка на досиетата, какви ще бъдат последствията? Хипотетично да предположим. Както са били, да речем, от времето, когато ние поискаме, пък ние дадах. Просто това ще се остане в тайна. И най-вероятно хората, които имат досиета и които нямат нужда да получат опрощението на миряните, ще продължат да си движат тайните връзки в църквата, но аз смятам, че това не може да стане. Значи, пак ви казвам, това мнение е изказано от господин Борисов, това не означава, че комисията е спряла работата. Факта, че господин Борисов не идва да защитава позицията, означава, че също може би съжалява, ето го е казала и сигурно се разкаива. Трудно е, може би, да си го признае, но ако той имаше сериозна позиция и може да обясни, защото това е така, и ако комисията имаше основно сериозно правно основание да спре тази проверка, то е предположително, щяха да го дадат като информация, защото не може такава важна информация, която те са задължени да проверят, да се окаже, че не може да бъде проверена, тя да не го съобщат на обществото. И това е просто... Няма как да стане. Не знаем много неща в държавата става тихо. Ако комисията открила една правна невъзможност това да извърши, не е нужно да го казва по този начин. Тя е важно да го обяви, да го пише до медиите, да обясни какъв е проблема, да поиска промяна в закона. След като няма такава реакция от страна на комисията, а само има някакви публикации, които твърдят, че комисията не проверява досетата, смятам на архиереите, смятам, че това е просто една така непремерена изява на господин Борисов и най-вероятно тя ще остане без последствия, т.е. законът ще бъде изпълнен и скоро време ще получим съответния доклад. Важно е пак да кажем, законово правно ограничение за проверката на митрополитските досиета и въобще на религиозните лидери няма. Няма. Така няма, е. Няма.
Аз ви благодаря за това гостуване. Предлагам до тук да спрем за сега тази тема. Надявам се, че внесахме успокоение сред тези, които евентуално са се разтревожили, че може би досиетата на митрополитите няма да бъдат проверени. Разбира се, уважаеми зрители, ние ще продължим да следим темата с досиетата на религиозните лидери в България и да се надяваме, че комисията наистина, ако не до края на годината, то поне началото на следващата ще оповести края на този процес.